Регламентът за изкуственият интелект на Европейският съюз е нещо много повече от обикновен законодателен текст. Всъщност, това е първият в света всеобхватен опит да се постави в правни рамки една технология, която, нека си признаем, вече преобразява света ни. Можем да го разглеждаме като своеобразен архитектурен план, който има потенциала да се превърне в глобален стандарт. И така, в следващите минути ще разгледаме заедно основите на тази сложна, но изключително важна правна постройка. За да разберем истинската логика на регламента, най-добре е да проследим неговата собствена структура. Първо ще разкрием двойната му амбиция. След това ще разгледаме иновативната хибридна рамка, която използва, за да постигне целите си. Ще продължим с двата основни стълба на регулиране, системите и моделите, и накрая ще си изясним основните понятия, които формират неговия език. Да започваме! Всяка велика конструкция, всяка значима архитектура започва с философия. За регламента за тази философия се основава на един много деликатен, но абсолютно ключов баланс. В самата основа на регламента лежат две мощни, понякога дори привидно противоречиви амбиции. От една страна имаме чисто икономическата. Целта тук е ясна – да се създаде единен европейски пазар за изкуствен интелект. Това дава правна сигурност и стимулира иновациите, защото без общи правила Европа рискува регулаторна фрагментация, която просто би задушила растежа. От другата страна обаче стои етичният императив. Регламентът е дълбоко вкоренен в европейските ценности и той заявява пределно ясно – технологията трябва да служи на човека, а не обратното. Трябва да защитава основните права, човешкото достоинство и върховенството на закона. И тук идва въпросът как се примиряват тези две цели. Отговорът се крие в една ключова концепция, тази за надежден изкуствен интелект. Важно е да разберем, че това не е просто някакъв маркетингов лозунг, а централна регулаторна философия. Идеята е, че общественото доверие не е пречка, а всъщност е предпоставка за иновациите. Само когато хората вярват, че системите са безопасни, че са законосъобразни и етични, само тогава те ще ги приемат и ще ги интегрират в живота си. И точно това доверие всъщност отключва огромния икономически потенциал. Добре, тази философия се нуждае от правен инструмент, за да се осъществи, нали? Нека сега видим как точно регламентът конструира своята уникална регулаторна рамка. Тук архитектурата става наистина интригуваща. Защо? Защото регламентът съзнателно слива две доста различни правни традиции на Европейския съюз. Първата идва от сферата на безопасността на продуктите. Там се прилага така нареченият предварителен или екс-анте контрол. Представете си, например, медицинските изделия. Те трябва да докажат, че са безопасни преди да стигнат до пазара. Втората традиция е защитата на основните права. Там логиката обикновено е друга. Разчита се на последващ или експост контрол, т.е. търси се отговорност, след като вредата вече е настъпила. Регламентът за ИИ обаче не избира единия или другия подход. Той прави нещо по-умно, интегрира ги в хибриден модел. От една страна, прилага строг предварителен контрол за високорисковите системи, за да предотврати вреди, но същевременно създава и механизми за последваща защита на правата, ако все пак нещо се обърка. Може да си го представите като предпазен колан и въздушна възглавница едновременно. Една многопластова, интелигентна правна защита. До тук добре. Вече знаем как регламента регулира. Сега е време да видим какво точно регулира. И тук архитектурата става още по-интересна, защото тя еволюира заедно с самата технология. Този въпрос е абсолютно фундаментален и отговорът на него обяснява защо регламентът всъщност има два отделни, но взаимосвързани регулаторни стълба. Те отразяват сложността на самата технология. Нека ги разгледаме един по един. Първият стълб – това е първоначалната логика на регламента. Той се фокусира върху крайния продукт, това, което наричаме система с ИИ. Тук ключов е контекста на употреба. Замислете се, един и същ алгоритъм може да е част от съвсем безобидно приложение за сортиране на снимки, нали? Но същият този алгоритъм може да е и в основата на високорискова система за лицево разпознаване, използвана от полицията. Рискът не е в технологията сама по себе си, а в нейното конкретно приложение. Обаче, след експлозията на генеративния ИИ, стана ясно, че този подход просто не е достатъчен. И за това беше добавен втори стълб.
Той регулира самата базова технология, така наречения модел на ИИ с общо предназначение. Това са тези мощни двигатели, които захранват инструменти като ChatGPT. При тях рискът вече е системен, той е присъщ на самия модел, заради огромните му способности и потенциала за напълно непредвидими приложения. Разликата е наистина ключова. Първият стълб регулира системата, т.е. крайният продукт, с фокус върху конкретното приложение. Вторият стълб от своя страна регулира модела, базовата технология, с фокус върху неговите способности. И това създава една много ясна, двустепенна система на отговорност, една за създателя на модела и съвсем друга за този, който го интегрира в краен продукт. Всяка добра архитектура се нуждае от здрави основи, нали така? В правото тези основи са прецизните дефиниции. Нека видим как регламентът дефинира своите градивни елементи, защото тук всяка дума е от решаващо значение. И така, ето я и официалната дефиниция за система с изкуствен интелект. Тя е съзнателно направена доста широка и технологично неутрална. Идеята е да остане актуална, независимо от това как ще се развиват технологиите в бъдеще. Ключовото тук е, че дефиницията не се фокусира върху това как работи системата отвътре, а върху това какво прави, работи с автономност, адаптира се и генерира резултати, които имат реално, осезаемо въздействие. Нека да я разбием на съставните й части. Първо, машинно базирана система. Това очертава технологичният периметър. После идват автономност и адаптивност. Това са ключовите характеристики, които отличават ИИ от обикновеният софтуер. Системата генерира резултати. Те могат да бъдат прогнози, съдържание или решение. И може би най-важното, тези резултати оказват реално влияние върху физическата или виртуална среда, в която оперират. За разлика от това, дефиницията за модел на ИИ с общо предназначение е по-специфична. Тук не се описва завършен продукт, а по-скоро компонент, един вид двигател. Ключовите думи, които трябва да запомним тук, са общ характер и широк набор от задачи. И така, ключовият момент е точно в това разграничение. Системата има конкретна цел. Моделът, от своя страна, е проектиран за гъвкавост. Той е основа, върху която могат да се изградят безброй различни системи. И точно тази фундаментална разлика обяснява защо регламентът се нуждае от двата отделни стълба, които вече разгледахме. В крайна сметка, когато погледнем голямата картина, регламентът за изкуствения интелект се разкрива не като някакъв хаотичен сбор от правила, а като съзнателно и много внимателно проектирана правна архитектура. Тя е изградена върху двойната амбиция за иновации и защита на права, използва един иновативен, хибриден метод и въвежда ясна, двустепенна структура на отговорност, която прави разлика между технологията и нейното приложение. Архитектурата на регламента е ясна, планът е налице. Но остава един фундаментален въпрос, на който само бъдещето може да отговори. Ще успее ли този смел правен градеж да устои на абсолютно вихреното, спиращо дъха темпо на технологичния прогрес? Това предстои да видим.